Забелязвал ли си някога хората, които на всеки въпрос отговарят по един и същи начин? Как си? Добре съм, дори ако в живота им бушува буря. Ето психологическото обяснение, защо някои хора винаги казват «добре съм», дори когато изобщо не са. Първо, това е емоционална броня. Много от тях са израснали с нагласата «не се оплаквай, стига си хленчил, стегни се». С времето мозъкът им изгражда защитен механизъм – потискане на емоциите. В психологията това се нарича емоционално избягване. По-лесно е да кажеш «добре», отколкото да признаеш, че вътре в теб има тревога, гняв или празнота. Те не пренебрегват чувствата си. Те ги крият, дори от себе си. Втори, страхът да не бъдат в тежест. Хората с високо ниво на емпатия често се страхуват да не натоварят другите с проблемите си. Това е свързано с когнитивно изкривяване, илюзията за прекомерна отговорност. Струва им се, че техните преживявания ще създадат дискомфорт на околните. Затова избират удобния отговор. Кратък, безопасен. Добре. 3. Навикът да бъдеш силен. Някои просто са свикнали да бъдат онази опорна личност. Човекът, който държи всичко под контрол. И да признаят, че им е трудно, означава да разрушат образа си на стабилност. Тук се включва ефектът на самоидентичността. Щом аз съм силният, значи не мога да бъда сломен. Затова дори в криза те казват спокойно «всичко е наред». 4. Ниско ниво на емоционална осъзнатост. Понякога човек наистина не разбира какво чувства. Усеща умора, раздразнение, апатия, но не ги свързва с конкретни емоции. В психологията това се нарича трудност в разпознаването на собствените състояния. И «добре» се превръща в универсален отговор, защото никой не го е учил да копае по-дълбоко. И ето кое е най-интересното. Хората, които най-често казват «всичко е наред», всъщност най-силно се нуждаят някой да ги попита втори път. Не формално, а истински. Защото зад тази дума може да се крие умора, самота или просто човек, който твърде дълго е бил силен. Ако си се разпознал, това не е слабост. Това е сигнал да се научиш да говориш малко по-честно. Поне с тези, на които имаш доверие. А ако това видео ти е харесало, напиши в коментарите «Ти по-често отговаряш «добре съм» или «питаш втори път». Абонирай се, ако искаш да разбираш хората по-дълбоко. Понякога една дума казва за нас повече, отколкото си мислим.